Йоу, добре дошъл в София де Жанейро. Йоу, не гледай центъра в Каталония и Геро. Йоу, добре дошъл в София де Жанейро. Йоу, не гледай центъра в Каталония и Геро. Това не е философия, а самата реалност. Добре дошъл в София. Българи, турчуля на едно, жълтури всички заедно с мангалите. Такъв е живота по кварталите, а вие в 8 вечерта кмета ми го хвалите. Цел ден пенсионерите не слизат от трамвая, там е топло, за разлика от техната стая. Така ли къде бе? 20 години криза ни е бебе. Нема що всички големи държавници и Котов и Борисов изрезнаха измамници. Чалгата не спират да свири по радията. Мама ви да еба хорите си по селата. София стана като шопска салата. На кючеци ли възпитавате децата?